на поредният юбилей, за който аз се вълнувам много и искам да ви се представя заедно с моя брат. Ние сме племеници на двама наши партизани. Единият е Чичо, най-големият брат на моя баща Димо Лесничев Димов, хаджията, убит на 13 марта за Гюлюка, и другият е Чичо, първи братовчет на моя баща Симон Гьонев, Володя, комисар на Яворската чека. По този повод нашата братовчетка и племеница на Чичо Симон, литераторка и поетеса, както Мира Дочева, е сътворила едно много силно стихотворение за нашите другари партизани, посветено на тях. На яворските партизани, убити на 17 март 1944 година, както на всички останали партизани, убити на 13 марта. Но кой ще назове честа и кой позора? Толкова години от тогава, а все още изстрели свистят. Живите не могат да забравят нищо, че на пръсти се броят. Българи с българи се стрелят в бой неравен 10 на 1. Петима отчаяни смелчаци падат с пронизани гърди. Вечерта убийците играят на мегдана кърваво хоро и се чува: да оставим всички мъртви само в един гроб. Време не е вече да забравим. Стига вече омраза и вражди. Нека гроб един да им направим, да пръста тях всички да сроди. Нямало било фашизъм, ястребино, рязани глави. Жертви има и комунизъм. Той от всякъде кърви. Не става. Няма да се галгим. Ние на героите с кръвта. Не може. Няма равни нито в живота, нито в смъртта. Вярно е, че всички гроб ни чака. Все едно, подлец или герой. Но ще преглътне ли бурлака до палача свой да легне той? Януш, Димчо, Богдан и Володя и хаджията не ще склонят заедно с убийците народни в пръста смирени да лежат. Стига подвигът им да се черни и кощунства с тези имена. Всяко време е разделно. Няма неразделни времена. Има кой да назове честа и кой позора. Слава стига, словоблудства и лъжи. Всеки му заслуженото хора, всяка смърт еднакво не тежи. Има памет. Тя не се продава. Всеки му отрежда място тя. 17 август си остава ден на паметта и ден на вечността. България, за тебе тя умряха. Една бе ти достойна заради тях и те за теб достойни майко бяха. Добре. Пропуснах да кажа да обявя името на поетесата и литератор
госпожа другарката Стоянка Бачовска. Благодаря ви.